Здравейте, хора! И днес ще ви покажа как се строят разни неща, като примерно баня, тоалетна и тъй нататък. Мисля да започнем първо с банята. Взимате си кварцов блок, редстоун, левър, бутало, не лепкаво, а само бутало, синя вълна и вода. Нещо друго дали забра. Да. И си вземете глоустон. Така. Правите ето така като мен. Като мене. Къде ви е в глоустон. Правите ето така стената. И я вдигате с 2. Третото ще ви е покрива. Не, 2 е много малко, за това нека да вдигнем с 3. И ето така покрива. Ето тук, където е център, нали, тук е център. Чупите, нали, да, чупите. И слагате буталото ето така. Не, ето така. Не, аз се сетих как. Не, така, добре. Тук забравя да ви кажа да си сложите вълната с ръчката. И нека да вдигнем където ще стои. Ето така. Така, я да видим дали действа. Действа. Сега. Така, сега действа. Така, изключваме го. Правим си и така, нали, да ни е красиво. Редстоун ще ни създаде проблеми и затова ще направим ето това. Извинете, обърках. Бам, бам, бам. Бам, бам, бам. Това директно го махайте и си слагате ето така. Ето така трябва да ви се получи. И си пускате водата. Де факто. Тук правите ето така. Взимате си портичката. И си я слагате. Отгоре може да си сложите глоустон или каквото си искате. Аз избирам глоустон. Така е голяма, но е яка и е функционална. Така, нека да пустаме да затвориме. Аз тук си я ограждам, за да ми е по-хубава. Макар че, нали, ако се направите в стената, ето я, елементарна е и е за всеки. Примерно, ето, мръсен сте. Много съм мръсен. Сапуна. Добре. Даже ето я. За качалката. Взимате една кука за капан и слагате като за качалка за кърпа. Айде. Това ви е, нали, банята. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Време за тоалетата. Така, нужните ви материали ще са. Примерно, ако искате, взимате си пак. Или какъвто блок си искате, но аз използвам кварцов блок.
изпускател, копче, не метално, копче, седалка, т.е. капак, и, извинете, капак, взимате си казан, кофа вода и още, и торчове. После ще ви кажа какво да правите с хартия. Така, пак правите ето това. 9 на 9. Ето така, нали? Тук е тоалетната. Отзад си правите ето така, като трон. Капака. Изпускателя е тук, бутона е тук. Така. Ставате си торче, примерно, ето тук. Но не! Също, извинете, много сбърках. Ето тук, примерно. Какво тук? Опа! Нищо не е станало, хора. Тук си пускате вода. Ето, тук си пускате вода и капак. Ето. Не, макар че се пада. И аз си го сложете така. Ще ви е най-удобно. Тоалетната. Сега си взимате инста хартия. Или, ако сте на творчески, нали? И с крола я копвате. Онова, където се върти. Се нарича, нали, крол. И ги цъкате на хартията и тя се копва. И ето какво правите. Много ми се съде. Я бързо. Бързо си газо. И де факто я хвърляте някъде. Тя мръсна. Ако имате кофа слава, си я сложете тук и напрете. Ето така. Така, хора, това е кенефа. Кенефа е това. И тия са двете важни неща за този клип. Другия ден ще ви покажа Мивка и Телевижънс. До